малко пътя. Днеска е ден на музиката в нашия град. То във Франция, нали? И отиваме пеш да разгледаме какво има по центъра. Снимай нагоре апартамент. Снимай. Те са бетонни, които нямаш право да ги пипаш. В смисъл да ги боядисваш. Така се стои вътре бетонно навсякъде. Ти представяш ли си вътре как изглежда това нещо? Не изглежда лошо, като го напълниш, ама нямаш право да слагаш картини. Нищо. Не трябва да ги лепиш картини. Екологични. Не. Обаче слънце има страхотно. Чакай минут хора. Айде жената ни чака. Празника. Здравейте и добре дошли в слънчева Франция. Денят е 21 юни, празник на музиката. Ще ви разведа из улиците на нашия град Шалон-сюр-Сон, дано усетите невероятната атмосфера и ще ви разкажа как е възникнал този изключителен фестивал. Да започваме. Готово, влиза се. Айде, битниците дойдат. Битници са навсякъде, да. Да. Ама ето, той е с караваната. Битниците, нали? Да. Всичките са тук за Шалон. И още има даже. Това не е Шалон Данари, това е празника на музиката. Не е Шалон Данари. Битниците са тук всички. Ето само един ден е това. Това е на вечер си. Ето една къща на колела. Това се кара с книжка за автобус, сигурно. Да. Това сигурно се кара с книжка за Къща на колела. категория за автобус. Ето и първата сцена. Ма още не свирят. Или свирят? Не. Няма много хора. Рано. През октомври 1981 година, докато България е още в дълбок социализъм, Жак Ланг, министър на културата на Франция, по времето на президента на Франсуа Митеран, назначава Морис Флюре за позицията директор на музикалния и танцовия отдел. Морис Флюре прилага своя идея в музикалната практика и така създава една нова концепция, която гласи: музиката ще бъде навсякъде, а концерта никъде. То отдавна ти не си идвал. Ама то на детската градина гледай колони има. Това предизвиква революция в областта на музиката, като се стреми да обедини цялата музика, без иерархия на жанр или произход, нещо като звуково освобождение, опиянение, световъртеж, които са автентични, по-интимни, по-красноречиви от изкуството. През 1982 година се провежда голямото проучване на културните предпочитания на французите, което разкрива,
че близо 5 милиона души, включително един на всеки двама млади, свирят на музикален инструмент. Ми снимаме? Те се служили за олимпийските. Но и на къде отиваме? Ела от криво. Там няма нищо, трябва да излезем трибуна. Ами сега на центъра трябва да отидем. Това ти казвам, що не сам. Ето тук си имаме и малък зоопарк. Върховчетките ми са тук, да. Преди имаш сърни деца на флотата, не се кара да се справи. И така, в резултат на това проучване, за което ви казах, че всеки един на двама млади свири на музикален инструмент, Джак Ланг, Кристиан Дюпавилион и Морис Флюре решават, че музикалният фестивал трябва да бъде открит. Това ще е музикално популярно събитие, което ще позволи на всички музиканти да изразят себе си и да се представят. Така стартира първия музикален фестивал на 21 юни 1982 година, който всъщност е в символичен ден на лятното слънцестоене, най-дългото в годината в Северното полукълбо. Този фестивал ще е безплатен, отворен за цялата музика, без иерархия на жанрови и практики. И за всички французи подготовката протича много бързо, като се отпечатват плакати и се информират французите по всички възможни начини. Резултатът надхвърля всички очаквания. В цяла Франция се провеждат хиляди инициативи. Музикантите са навсякъде по улиците и хиляди хора се скитат по улиците до късно през нощта. Става нещо изключително. Ама ме страх да не снимам хората. Там се чува нещо.
Twilight, la peinture qui brille quand il y a du soleil. On voit le vrai vampire que quand il sort à la lumière, disparition façon Voldemort épisode 7. D'accord? Il reste que de la fumée. Ah bah il va pas me laisser finir.
Празникът на музиката, или както се нарича на френски La Fête de la Musique, се провежда в цяла Франция и се радва на голям успех. Целта е да обединява хората и да ги сплотява чрез музиката. Както виждате, хората са излезли, много хора, и се забавляват, гледат различните музиканти, седнали са в ресторанти, танцуват, някои дори пеят и е много интересно. Не. Преди имаше не всека крачка група до група. Ето тук цялата улица беше пълна. Сега гледай, няма никой. Детенцето го снимах. Викам го така и то маха и то. Кой? На детенцето. На заден ход ходят. Като наближим, като трябва да наближим. Нищо. На катедралата, ма не се бута отпред. За по-малко от 10 години празникът на музиката се провежда в 85 държави на 5 континента. На този социален феномен е посветена и пощенска марка през 1988 година.
През 2017 година повече от 120 страни по света участват в музикалния фестивал. Създават се много общности. Сега вървим към площада, където се намира кметството на града. Музиката продължава до ранни зори. Настроението е страхотно. В следващото видео ще ви представя фестивала Шалон дан Лару, който се провежда в нашия град. За сега, абиенто, и не забравяйте да се абонирате за канала, предстоят още много видеа. Благодаря и довиждане! То няма какво да се снима. Какво да се снима? Това няма нищо. Те не свират. Не. Мой телефон снима добре.